Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща в започналата вече дълга пауза между двата сезона. Започвам с група въпроси, които изпратил Десислав Славов, който се интересува от така общи впечатления по основните теми след Гран-при на Абу-Даби, на което имахме възможност да бъдем заедно с нашия фотограф и дизайнер Спас Генев. Темите са свързани с това, какви бяха подозренията за Ферари, ще остане ли Мерцедес във Формула 1 след 2020 година, какво се чува относно евентуалното разместване на пилотите в водещите отбори и присъствието на Хонда. Започвам общо взето поред с събитията, които маркираха края на шампионата през 2019 година. Първо това, което стана с Ферари, естествено беше тълкувано от различни страни, гледната точка на различни хора спрямо тяхните пристрастия или не към Ферари. Оказва се, че в резервуара на Шарл Люклер има 4 кг 880 грама повече гориво от това, което екипа беше декларирал, разбира се, над границата позволена от правилата, но в крайна сметка това допълнително количество стана повод за много коментари дали и по какъв начин евентуално Ферари не използват повече гориво в хода на състезанията в определени моменти от тях, в определени участъци и направите, но категорично нищо нямаше ново като информация от тази гледна точка. Просто едно допълнително количество гориво, което беше открито в техния автомобил при премерването му буквално минути преди началото на състезанието. Затова имаше една глоба към отбора от 50 000 евро, която по никакъв начин, как да кажа, не можеше да увреди интереса на пилота, който пък дори не знаеше точно какво се случва с автомобила му преди началото на състезанието и буквално след като завърши над преварата, също знаеше, че просто нещо е било различно в теглото от това, което беше измерено. Матия Биното по-късно на голямата вечеря традиционна, която дава за пресата в Италия, заяви, че нищо не е било наредно, че подобни изследвания са били правени неведнъж в хода на шампионата и така нататък и така нататък. Темата, разбира се, тя ще остане отворена вероятно и през следващата година, макар че Ферари предвид промените, които ще прави по своя двигател и начина по който с техническите директиви FIA неколкократно поясни, че абсолютно всичко ще бъде измервано още и още и още. Така че съмнение от този вид вероятно пак ще има, но до момента абсолютно нищо конкретно няма като информация свързана с това откъде идваше това предимство за движещите системи през последните две години, дали от двете батерии, дали от начина по който се подава допълнително гориво, допълнително масло било през някои от допълнителните системи или какво изобщо се случва. Но си мисля, че такива разговори винаги имало, винаги ще продължава да има. И специално в Абу-Даби по време на самите тестове, когато вече бяха направени много километри, това са 2 дни по 9 часа плътно каране, просто работата на задвижващите системи беше отново много внимателно разглеждана. Да, те вече бяха към края на живота си, но си мисля, че действително беше натрупана информация и в тази посока. Що се отнася до Мерцедес и това дали ще остане за спорта, в този план, специално в края на шампионата, можем да кажем, че беше видимо желанието на отбора на Тото Волф да привлекат хора от борда, които имат важно значение при избора на решение дали да се остане във Формула 1, дали да се продължи направо напред в другите шампионати. И затова се качи тази прекрасна дама на подиума от Мерцедес, за да може да бъде приобщен още веднъж борда към участието във Формула 1, тъй като там ще текат и през следващите месеци много сериозни разговори за това какво да е бъдещето, дали да се остане само с задвижващи системи, да се насочи вниманието към Формула Е или изобщо да бъде прекратена цялата програма в Формула 1. Естествено, пък всичко това има и пряко значение
към евентуалните контракти на пилотите. Може би за първи път от много-много години така наречения сили сизън ще започне още през януари, защото всички големи важни фигури в Формула 1 като пилоти с големите отбори имат контракти до края на 2020 година, т.е. до края на следващия сезон, и всеки ще прегледа поне няколко опции, както каза Льюис Хамилтън. При всички случаи факта, че се виждал с Джон Елкън, че той води вече някакви разговори с Ферари, сам по себе си говори за това, че при едно евентуално оттегляне на Мерцедес, в крайна сметка, това също би било една много интересна нова посока в неговата кариера. Дали ще стане, това вече е съвсем различен въпрос, но как да кажа, на финала на шампионата през 2019 година трансферите бяха много, много централна тема. Много разговори между хората, дали ще има изобщо някаква промяна. Макс Верстапен евентуално ще отиде ли, ако примерно Льюис Хамилтън отиде в Ферари, ще отиде ли той в Мерцедес, ако изобщо Мерцедес останат в спорта и така нататък, и така нататък. По същия начин стоят нещата и за Хонда. Не случайно те остават в спорта, но само следващия и последващия сезон като сигурно присъствие. Оттам насетне вече и самата промяна в правилата, в конструкцията на първенството ще доведе до тяхното решение, защото и в техния борд също се водят много усилени спорове. Дали да останат, дали да се насочат към новите предизвикателства в автомобилостроенето, изобщо какво да правят. Така че формулата се намира в един много интересен такъв период на затишие пред буря, защото 2020 година ще бъде много близка до това, което виждахме през 2019, но в същото време ще се подготвят страшно много промени и ще станем свидетели, вероятно, на много големи новини. Да видим. Просто това е всичко като едно очакване, с което завършихме 2019 година. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.